че първо трябва да си profitable, за да се разрастваш. Това може би в 90% от случаите е вярно, обаче аз пък не бих се съгласил изцяло. Примерно, в глобален аспект, знаете ли, че примерно Amazon.com първите 9 години са били non-profitable. В смисъл, това е нещо феноменално за тях, можете да го видите. И те едва преди, може би, 3-4 години станаха печеливша фирма. Но Джеф Безос, тяхния основател, в смисъл, нали, казва, още със създаването ние първите 6 години няма да сме profitable или 7, едва ли не, това го е твърдял по много такъв начин. Нещо друго, което тая есен, като гледах филма Социалната мрежа, майко споменах и на предната такова, но нали, Цукърбърг там гонеше за фичери, мислеше за какво ли не, неговия друг основател се опита в Нью-Йорк да продава реклами, нали, за да стават profitable. И неговия подход беше тотално неподходящ. Има моменти, в които е добре да се разширяваш, нали, след това да достигнеш печалба, и ако се опиташ прекалено рано да затвориш шлюзовете, за да направиш печалба, може да си ограничиш растежа в последствие и да направиш нещо по-малко. Това до някъде е твой въпрос, неформулирания. Това е мой неформулиран отговор. Няма вярна рецепта. Някъде като каране на кораба, нали, outward bound, там казах, в първи случай, нали, като плаваш и понякога може да решиш платното да го сложиш не така, ми унакари леко да завъртиш руля и да оправиш палбата, и просто това те отвежда по по-друга траектория. В един момент можеш да решиш да си такъв по-нишов бизнес, по-печелив, можеш да се опиташ много да се разшириш и много да такова. Примерно LinkedIn, нали, върсъс Facebook, върсъс Xing. Xing вземат пари още от началото и го направиха затворена мрежа за плащащи членове. Аз хващам, че те правят добри печалби, но примерно растежа им е такъв. Нали. Facebook имаха такъв растеж и сега печалбите почват леко да следват, и Xing, ако са правили нещо такова, 3 години Facebook е изглеждал като някакво джудже в печалбите, дори на червено. Нали. Вечер капиталистите наливат пари, за да го финансират бизнеса. И няма много верен отговор.